Здравейте, пичове, и добре дошли! Днеска сме на Airsoft Sofia Field и сме около 40 човека заради лошото време. Това обаче по никакъв начин не ни спира да си направим кефа. Днеска ще си играят два сценария, като единия е King of the Hills с две точки на интерес. Едната точка на интерес е на плаца, а другата е в голяма сграда. След това ще играем Battle Royale, като отборите ще са по 4-5 човека. Сега се отпусни и се наслади на видеото. И помни, признавай си попаданията и подхождай с уважение към всички играчи на терена, без значение от кой отбор са. Ударен! Браво. Пълно щастие няма. Както е казал един велик българин, продължаваме напред. Нищо. Не бати добре изстрел. Целта ни е да си вземем флагчето в голяма сграда. Къде е хора, бе? На широк? Ай! Контакт? Давай, хой да удивиш, хой да удивиш. Само се оглежда. Идва през големия прозорец. Ми тези пъти да бе. Ударен минава! Джон Уик опита се направим да си щупи врата. Ще пробваме пак флагчето. Знаем, че сградата е окупирана и най-вероятно пазят всички стълбища. Затова... Тук, направо и ляво, малката коричка. Ако има човек по прозорците, всичко пропада. Ако има човек по прозорците, ще пробваме просто да се излеяме до центрито. С груба сила, братле, ще работи. В момента, в който се опитах да се хвана за ръба, се оказа, че съм вкарал едно коляно в главата на съотборника ми. И резултатът е на лице. Сори, братле. Очилата му не са където трябва да бъдат. Интересна истината, чак когато преглеждах кадрите го забелязах. Пазете очите си, че в България ще е трудно да развивате кариера като пират. Сори, братле, още един път. Fuck.
Малко след това сценария приключи и се оказа, че червените са ни разбили. Абе, матча купен, какво да ви кажа. Сега ще играме Battle Royale, където няколко отбора ще сме по 5 човека. Докато чакаме въпросния сигнал, искам да благодаря на всички, които взаимодействате с моите клипове. Ако ви харесва това, което правя, лайк и коментар биха били прекрасна подкрепа. И най-вече искам да благодаря на тия пичове, където ги виждаш сега на екрана. Това са мембарите на канала. Адски много се радвам, че труда ми се оценява и виждам подкрепа. Топ сте, пичове! А ти, ако искаш да разбереш повече за мембършип програмата, можеш да цъкнеш на join бутончето в канала. Ето, това беше. Това бяха два сигнала. Тичаме към голяма, пичове! Също така искам да благодаря и на Shooters Workshop. С 28-ци и на Blaster Devil BBs репликата си стреля като лоса. Мерси, Фиксър, а такова шутере. Успяхме да спечелим всички рундове, благодарение предимно на Хадес от патетата. Благодаря, че останахте до края на видеото. Дано ви е харесало. Стеф, over and out.